кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Окръжна прокуратура Благоевград привлече в качеството на обвиняем мъжа, който се барикадира и взе заложници в село Вълково по досъдебно производство за извършени 4 престъпления – опит за умишлено убийство, лишаване от свобода в условията на домашно насилие, закана с убийство в условията на домашно насилие и хулиганство. В хода на разследването е установено, че около 17 часа и 20 минути на 3 октомври в къща в село Вълково, община Сандански, 41-годишен мъж произвел 4 изстрела с револвер срещу друг мъж на 59 години. На пострадалия били причинени наранявания в гръдната област. Извършеният от обвиняемия опит за умишлено убийство останал недовършен поради оказване на висококвалифицирана медицинска помощ на простреляния мъж. В условията на домашно насилие в същата къща обвиняемият лишил от свобода 3 лица – мъж, жена и дъщеря им. Заплашил ги с 2 пистолета и нож и им се заканил с убийство. Обвиняемият произвел няколко изстрела с пистолет срещу други двама, притекли се на помощ на пострадалия. Извършените от него непристойни действия, грубо нарушаващи обществения ред и изразяващи явно неуважение към обществото, се отличават с изключителна дързост. С постановление на наблюдаващия прокурор, обвиняемият е задържан за срок до 72 часа. Досъдебното производство продължава с активни действия по разследването. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.